Здравейте! Здравейте! В момента подготвям колата. В днешното видео ще ходим на Лада Събор и ще сме с две коли и ще бъде супер яко. Супер яко. Може би ще се включа утре, когато тръгваме. В момента просто слагам интро, защото утре ще забравя 100%. Добро утро, хора! Вече сме на магистралата, караме с жугулката и пътуваме към Трявна, където ще са и другите лади. Часът е някъде към точно 6 между другото. И така. Добро утро! Хайде! Угасна и няма стартер. Супер! Бъдем нагоре. Запали ли, бе? Здрасти!
Аз бягам на далече тук. И да, имаме награда. Трето място, най-добре реставрирана Лада. Спечели Жужка. Браво, Жужи! You're the best! Само малко и да го мръдна, че нещо ми пречи. Тръгваме си. Ами, приключихме. Отиваме към хотелчето. Направо нямам търпение да вляза, се изкъпя. Много е горещо. Между другото е 40 градуса сигурно. Че и повече. Може би даваха го към 43. Хубаво, че имам климатик. Мога да си го регулирам. Те е на 25 градуса, те е на 19. На края на събора имаше състезание за майсторско шофиране, където има подготвено трасе и хората, нали, трябва за максимално бързо време да минат трасето без да правят никакви грешки. Като
Ако имат грешки, им се добавят по 5 секунди от времето. Би трябвало да кача някакви кадри от това. Като цяло това беше кулминацията на събора. Много ма кеф този град. Много ма кеф такива работи. Това е общината на Трявна ли бе? Много е готина. Опа. Прави впечатление, че в такива градове събота и неделя нищо не работи, нито един магазин не работи в момента. Да, то сигурно е на колко часа? На 7 часа е, ама и през ден не работиш. В Варна работят дори и неделя, което е... Да, оправданието, че има повече хора. Абе, не знам дали сме на правилното място. Тук съм бил, имаше някъде пицария, май. Или се бъркам. Да, тук имаше паркинг. Хубава нива. Ага. О, какъв това бъре? О, кой това е? Сме тук. Вече сме неделя и е последния ден от това събора. Всъщност вече сме в Търново. Жигули, ти си чудна кола. Жигули, не те разменям за жена. Жигули, ти си моята кола. Жигули, след до края на света. Жигули. Това е края на нашето пътешествие. Вече сме близо до дома. Благодаря на организаторите, които организираха събора. Благодаря на Лада Клуб България. Може би, живот и здраве, до година сме отново там, както до сега. А сега ви черпя с тази клетка.